Разбиране няма и диалог няма. Ако аз бях на тяхно място, нямаше да бъде преговори с терористи. Защото хората, които управляват, се държат точно като терористи. Те са взели за заложник една цяла държава, един цял народ. И мислят, че могат да правят с нас каквото си пожелаят. Точно сега е момента, в който на тези самозабравили се терористи, да им бъде напомнено кой е собственика на българската държава. Това сме ние българите. Парламента може ли да се намеси в тази ситуация? Разбира се, може да гласува решение, с което да отмени предишното решение. А смятате ли, че ще го направи? Не, не смятам.